Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Приключиха консултациите при президента и трите опозиционни партии в парламента се обявиха за предсрочни избори. Междувременно преговорите за съставяне на кабинет между ППДБ и ГЕРБ СДС продължават. Задържаха мъжа, който преди дни е пребил съпругата си пред очите на 13-годишната им дъщеря в дома им в Бобов дол. Детето заснело побоя, а баба му пуснала клипа в социалните мрежи. Протест и контрапротест под прозорците на синода потвърдиха касирания избор за Сливенски митрополит. Започва финансова проверка в епархията. Спорната наредба ще бъде обсъждана на църковен събор. В още от деня. Мигрантите. Нова вълна или провокация. Професор Владимир Чуков. Формулата за управление. Евродепутатът Радан Кънев. И още. Специално интервю на Кристалина Георгиева. Здравейте! Вие сте с новините в 18. Приключиха консултациите при президента с парламентарно представените партии преди връчването на първия мандат за създаване на кабинет. Днес на Дондуков 2 беше опозицията. И трите партии – Възраждане, БСП и Има такъв народ – бяха категорични, че не виждат потенциал в този парламент и поискаха предсрочни избори. Във втория ден от консултациите президентът Румен Радев проведе последователно консултации с трите опозиционни партии – Възраждане, БСП за България и Има такъв народ. Държавният глава попита и трите политически формации биха ли участвали в излъчване на правителство, ако се стигне до връчване на третия мандат. Отговорите бяха еднозначни, че 49-тото Народно събрание е изчерпало капацитета си и трябва да се върви към предсрочни парламентарни избори. Вижте още. Първата среща на президента Радев беше с ръководството на Възраждане. Попита ги как оценяват усилията за сформиране на ново правителство. 49-то Народно събрание се опитва да избере ново правителство. Как преценявате усилията в тази посока и според вас какъв е шанс да се сформира правителство, дори да бъде и по-добро от това, което е в момента? И при неуспех на първи и втори мандат, вие готови ли сте да предложите формула за реализация на третия? Ние винаги сме готови да предложим вариант за управление на страната и винаги сме били готови с състав на правителство. Друг е въпросът дали тази форма ще срещне разбиране в този състав на това Народно събрание. Не, няма да срещне, всички ние сме наясно. И което задължително трябва да кажем е, че парламентарни избори в този момент не просто са наложителни, те са задължителни. Президентът Радев и Костадинов си размениха остри реплики, защо не се проведе референдума на Възраждане за запазване на българския лев. Вие самия също имате вина за това, че ситуацията в държавата е такава, защото миналата година беше погазен тежко най-демократичният порив на българите след 1989 година. Желанието ни за референдум за запазване на българския лев беше тежко погазан. Абсолютно невярно. И аз ще ви призова наистина вие да ни надъхвате и вашите горещи привърженици по тази тема за вина на президентската институция. Аз се ръководя единствено и само от Конституцията, каквато и да е тя. Каквато вие направите в парламента, аз се изпълнявам. Но без решение на Народното събрание, категорично ясно, аз не мога да разпиша указ за провеждане на референдум. Така че наистина, тук е крайно време тези спекулации да им се сложи край. Към вие ме призовавате да се борим срещу беззаконието с ново беззаконие. Няма как да го направя. На срещата с БСП президентът отбеляза, че заради сложните политически отношения в управлението, реалните проблеми на хората остават незабелязани. 49-то Народно събрание има трудната задача да излъчи ново правителство. В цялата тази сложна обстановка,
наситена с проблеми, с политически противоречия, когато много често, а особено посадък в всички тези преговори, реалният дневен ред на обществото остава на заден план. Вие как преценявате, понеже всеки ден почти сте с вашите колеги, остатъчният политически ресурс на това 49-то Народно събрание наистина да сформира устойчиво правителство, което да решава тези проблеми? Нинова ясно заяви, че не биха участвали в друга конфигурация за излъчване на правителство. Това правителство и това мнозинство са вредни за държавата. Агонията, в която вкараха България, може да се прекрати само с предсрочни избори. И ако позволите малко аргументи за тази наша позиция. Това правителство беше създадено порочно, като предаде надеждите и очакванията на стотици хиляди хора за промяна на досегашния модел на управление. Нашата теза остава същата и непроменена. Предсрочни избори са изход от тази ситуация и не виждаме възможност в това Народно събрание да бъде решена някаква друга конфигурация или поне заявявам, че ние няма да участваме. А пред медиите прогнозира. Мисля, че отиваме на предсрочни избори. Защо? В много висока степен. Защото не могат да се разберат как да си поделят държавата. Срещата с ИТН беше последната в рамките на консултациите с политическите сили в парламента. Ясна е целта на консултациите, не за първи път участвате. Те е да се създадат условия, които максимално да подпомогнат съставянето на правителство, както е определено и в нашата конституция. Президентът попита и Има такъв народ, имат ли формула, която да предложат, ако получат третия мандат. Този парламент според нас няма никакъв смисъл, а най-добре се отиде на предсрочни избори. Ние, разбира се, имаме представа как би трябвало да се управлява България. Ние сме заявявали нееднократно, че за нас правилният подход е експертно правителство с широка парламентарна подкрепа. Но тази формула според нас би могла да се реализира в един следващ парламент. А Ивайло Вълчев даде метафорично обяснение на преговорите за ротацията. Ако си представим, че тези хора, които в момента са се събрали и преговарят, те преговарят не за създаването на нещо ново и работещо, а по-скоро на нас не приличат като на роднините, които са събрали в болничната стая, за да решат днес ли да спрат животоподдържащите системи или да ги оставят да поработят още малко. След консултациите президентът трябва да връчи и първия проучвателен мандат за излъчване на правителство. Конституцията не посочва в какъв срок трябва да стане това. И докато опозицията говори за предсрочни избори, преговорите за съставяне на кабинет продължават. Вчера, по време на консултациите при президента, обявената за евентуален премиер Мария Габриел поясни, че имат нужда от още време. Николай Денков определи себе си за умерен оптимист, а разговорите за конструктивни. Ирина Цонева е на мястото на преговорите и чакаме да ни кажеш има ли някаква новина. Ирина, здравей! Здравейте, но не съм на мястото на преговорите, а на традиционното заседание в ден вторник на парламентарната група на Продължаваме промяната и Демократична България. То започна точно в 17 часа. Тук са и тримата преговарящи от екипа на Продължаваме промяната Демократична България, Кирил Петков, Христо Иванов и Атанас Атанасов. Няма го само четвъртият, Асен Василев, който не е в София. Но това, че те са тук, по никакъв начин не открехна дори мъничко завесата за нас, медиите, поне какво се случва на тези преговори. Чухме съвсем малко от Кирил Петков и неговите депутати. Вижте. Господин Петков, вчера от ГЕРБ казаха, че ви трябва още време, защото преговорите продължават. Как вървят? Ами, за сега разговорите са конструктивни. Но разбира се, докато всичко не е договорено, нищо не е договорено. Благодаря ви. Ще се чуе, надявам се. Колко работа. Можем да коментираме. Знаете, от страна Продължаваме промяната Демократична България, на масата на преговорите е сложен меморандум, а от страна на ГЕРБ-СДС коалиционно споразумение до края на управлението, т.е. за следващите 3 години. Дали се работи по тези до 2 документа или по нов документ? Продължават ли различията между двата екипа преговарящи и свързани, знаете и спомняте си, с това, че от ПП, ДБ искат първо
да се договорят промените в регулаторите, а чак след това да се говори за състав на кабинета. А Бойко Борисов и ГЕРБ се да се искат точно обратното. Предстои да разберем. Но както ние колегите се шегуваме тук, и днес белия дим няма да видим от комина. Нито на тази сграда, нито на Народното събрание, където в събота и неделя часове наред преговаряха двата екипа. Ирина Цонева в очакване на белия дим около преговорите за кабинет. Благодаря. И още новини от деня. Задържан е мъжът, който брутално преби съпругата си пред очите на едното им дете, 13-годишната им дъщеря. С тях живее детето на жената от предишен брак, но то не е било свидетел на случая. Насилието от преди дни в семейното жилище в Бобов дол. 13-годишното момиче е заснело побоя, а баба й го е пуснала в социалните мрежи и така потресе стотици хора. Насилникът е 39-годишен, задържан е в София, където избягал и опитал да се скрие. Тежки удари, блъскане в стената и викове за помощ. Това се вижда на видеото, качено в социалните мрежи от майката на пребитата жена. Случаят е от неделя и е заснето 13-годишното дете. Потърсихме за коментари жената, жертва на насилието във въпросния видеоклип. Тя обаче отказа коментар. Коментар отказа и нейната майка, споделила видеото в социалните мрежи. Пред камерата ни обаче съседи на семейството в Бобов дол разказаха, че между тях често имало скандали. Но дете живее тук, Таня. Аз живеем в този блок. Често имат скандали, викат, нали, карат се обаче. Ние не знаем за какво. После ги видим, тук се целуват. По думите на майката на побойника, обаче, синът ѝ е бил провокиран от жена си. С нос му е посегнала и това е дъщеря му. Е, с цел е накарала, майката е накарала дъщерята да снима. Обаче не е заснемала това, как взима ножа от това, от шкафчето и тръгва към него да го ръга в корему. След обедните часове днес мъжът беше задържан в София, където се е укривал. Полицията и районната прокуратура в Кюстендил обаче са се самосезирали след каченото видео и медийните публикации, тъй като жалба и към момента няма. Разпитани са само майката, тъщата и детето на извършителя. А преди този случай е имало подаден и оттеглен един сигнал за домашно насилие в семейството. През 2019 година съпругата му е подала едно единствено заявление в районното управление Бобов дол, по което по нейни нейно настояване, така да кажа, е постановен отказ да се образува досъдебно производство и вследствие на това, че не са събрани доказателства за извършено престъпление от общ характер. Детето е заявило, че той е направил клипа и че без знанието на майка си и баща си, че бащата е преустановил побоя и излязъл от стаята и майката е разпитана, разпитана и детето. Така че за момента нямаме данни децата да е наложило извеждането на децата от семейството. От прокуратурата в Кюстендил отчитат сериозен ръст на сигналите за домашно насилие и заплахите за такива. Само за последните три дни се водят разследвания за още два случая за насилие и заплахи. Подобрява се състоянието на двете деца на 5 и 8 години, които пострадаха тежко при катастрофа през уикенда на пътя Бургас-Средец. При челен удар между два автомобила майка им загина на място, а едно от момиченцата беше прието в бургаската болница с опасност за живота. Пред камерата на Посветия нас говори съпругът на загиналата жена. Автомобилът с 33-годишната Янита Пепелянкова и децата и внезапно е ударен от 59-годишен шофьор, навлязъл в насрещното платно. Днес съпруга и намери сили да говори за трагедията, за да не остане младата жена просто статистика в черната хроника. Единственото, което бих искал, е този човек да се поеме отговорността за причинената смърт на жена ми, за болката, която причини на мен и на децата ми. Пътя в района на катастрофата е прав и под наклон и предразполага за по-бързо шофиране. Освен това, изпреварването тук е забранено. Високата скорост плюс неправилната маневра са сред вероятните причини за инцидента. От свидетели, които са шофирали зад въпросния автомобил, разбрах, че многократно преди инцидента е криволичил по пътното платно, като е навлизал в платното за насрещно движение. Макар Иван Дошев да е полицай, не е бил подготвен за трагедията, която сполетява семейството му. В деня на инцидента организира рождения ден на една от дъщерите си. На следващия ден със сълзи на очите трябваше да организирам погребението на съпругата ми, а после
с усмивка трябваше да, и с торта в ръце трябваше да вляза в болничната стая, където да отпразнуваме така да очакваме ден. От своя страна, дъщеря ми пита къде е майка и защо я няма. Защо не е там в този важен ден за нея. Нямах сили да й кажа, все още няма. Единствената сила, която крепи младия мъж е, че децата му се подобряват. Утре най-вероятно ще ги изпишат, казах от болницата. Дано Бог му даде сили да може да се справи с това нещо. Ще помагаме с каквото можем. Приятели, роднини. Виновният шофьор също е в болницата. Все още няма повдигнато обвинение, тъй като вчера е направен повторен оглед на двата автомобила. Чакат се и експертизи. Светият синод потвърди касирането на изборите за Сливенски митрополит и насрочи нов избор. Колкото до спорната наредба за избор на митрополити, синодът реши, че тя е неприложима към този момент и ще се обсъжда на бъдещ църковен събор. По време на днешното заседание на синода имаше протест и контрапротест от свещеници и миряни. Едните бяха против касирането на изборите, другите за наредбата на синода. Още от Еляна Димитрова. От рано сутринта пред синода започна протеста на две групи миряни и свещеници от уж единната ни църква. Зорко ги охраняваше полиция и бяха разделени от железни прегради. Първите бяха предимно от Сливенска епархия и искаха изборът за Сливенски митрополит да не бъде касиран. Да бъде прият този избор и от тези двама кандидати синода да се изкаже, а не да се вменява, че трябва да се касира и да се провежда нов избор с нова листа. Или пък да се приеме тази наредба, която ни лишава изцяло от правото на избор и да бъде назначаем митрополита. Втората група протестиращи беше докарана организирано с автобуси и беше със свещеници и миряни предимно от Пловдивска епархия. Казаха, че са за новата наредба, но ще подкрепят всяко решение на синода. Когато вземат единодушно решение или единомислено решение, когато вземат такова решение, те знаят повече от нас факти, знаят повече от нас обстоятелства и каквото решение да вземат, аз заставам зад това решение. Протестът беше мирен, като или едната, или другата група протестиращи изпълняваха църковни песнопения. След 3 часа заседание синодът реши. Касирането на проведение на 18 февруари 2024 година епархийски избор за Сливенски митрополит е окончателно. В рамките на 3 месеца митрополит Йоан ще трябва да организира нов епархийски избор за Сливенски митрополит. Той ще извърши пълна финансова ревизия и ще провери дали списъците на епархийските избиратели отговарят на изискванията. Против касирането са гласували митрополитите Гавриил, Серафим и Даниил. Светият синод взе и единодушно решение за новата наредба. Определя, че наредбата за избор на епархийски митрополити, приета на заседанието на Светия синод на 24 февруари, е неприложима към този момент. Тя ще бъде разгледана от следващия църковен събор. Двете групи протестиращи приеха резултата от заседанието различно. Дядо Николай лично каза, че той е против касирането на този избор. А сега единодушно са решили, че трябва да бъде касиран този избор. Ние имаме избран кандидат в лицето на Еротей. Каквото и да реши Светия синод, ние сме съгласни. Ние сме свещеници, ние почитаме нашата свещена иерархия. Не е канонично свещеници и миряни да гласуват да избират митрополит. Дали листата с достоизбираемите епископи ще е същата както през февруари, предстои да видим. Военноморските сили обезвредиха мина в морето близо до плаж Кабакум край Варна. Сигналът е подаден тази сутрин в Морския спасителен координационен център от гражданин. Мината е от типа ЯМ-2. Това са така наречените малки котвени мини. Вижте. Мината е забелязана на около 200 метра от брега. Още в неделя военноморските сили получават информация от румънските си колеги, че в техни води е забелязан миноподобен обект. В понеделник крайбрежието ни е обследвано с вертолет, но мина не е открита. Днес на вода е пуснат и минният ловец Струма. Така че ние бяхме предприели вече всички мерки в тази връзка и тази информация ни свари добре подготвени, за да предприемем почти мигновено действие. Заради близостта на мината до брега е взето решение тя да бъде провлачена навътре в морето и да бъде унищожена. Доста време е престояла в морето, обрасла значително. Предполагаме, че е поставено преди някъде 2 години по размера на мидите, които са обрасли по нея. От началото на войната военноморските сили са получили десетки сигнали за забелязани миноподобни обекти. Много малка част от тях обаче са били истински мини. До този момент военноморските сили, включая тази мина, са унищожили 5 мини,
с което общият брой на потвърдените унищожени мини в Черно море става 15. 5 бяха унищожени от румънските военноморски сили, 5 от турските. Последните две мини бяха унищожени през месец януари миналата година. От военноморските сили заявиха, че непрекъснато обследват черноморската ни акватория, за да гарантират сигурността на корабоплаването. Украйна атакува Русия с десетки дронове и ракети, които нанесоха сериозни поражения на голяма петролна рафинерия. А проукраински и руски групировки обявиха, че са превзели руско село близо до границата с Украйна. Най-малко две въоръжени групировки, базирани в Украйна, съставени от руснаци, борещи се срещу Кремъл, твърдят на страниците си в социалните мрежи, че са дали начало на нахлуване през западните граници на Русия. Акциите им са организирани нарочно, точно преди началото на президентските избори, които започват в петък и трябва да приключат в неделя. От Москва признаха, че има опит за проникване на диверсионни групи от Запад, но твърдят, че атаките са предотвратени. Въпреки твърденията, в Курска област училищата преминаха към дистанционно обучение. Москва обяви, че е свалила 25 украински дрона над областите Москва, Ленинград, Белгород, Курск, Брянск, Тулска и Орловска. Пламъци избухна четвъртата по големина рафинерия, собственост на Лукойл, край Нижни Новгород. Дрон е свалил и край втората по големина рафинерия в страната. Тема в развитие продължава отзвукът след изказването на папа Франциск, че Украйна трябва да развее бялото знаме и да има куража да преговаря. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг осъди думите на папата и заяви, че Киев има нужда не от бяло знаме, а от военна помощ, с която да спечели войната с Русия. Междувременно посланникът на Ватикана в Украйна беше привикан в Външно министерство. Посланника на Ватикана в Киев, Вивалдес Комбодес, е информиран, че Украйна е разочарована от думите на папа Франциск. Украинската дипломация критикува главата на Римокатолическата църква, че легитимира правото на по-силния и насърчава по-силните да продължават да игнорират международното право. В събота беше публикуван отказ от интервю на папа Франциск за швейцарската обществена телевизия, в което той призова Киев да не се срамува да признае поражение и да започне преговори. Ден по-късно от Ватикана излязоха с обяснението, че думите на папата не са били разбрани правилно. Днес, в опит да успокои напрежението, държавният секретар на Ватикана Пьетро Паролин заяви в интервю за Кориере де ла Сера, че първото и най-важно условие за прекратяване на войната е Русия да преустанови агресията си. Кардинал Паролин посочи, че целта на папата е била да създаде условия за дипломатическо решение и подчерта, че позицията на Ватикана е ясна. Русия е агресорът, който е започнал войната. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг осъди призива за развяване на бялото знаме. Тази война може да приключи по три начина. Президентът Путин да спре да атакува съседната си държава. Тогава ще има мир. Украйна да спре да се защитава, но тогава ще има окупация, а това не е мир. Третият начин е по някакъв начин да бъде договорен вариант, при който Украйна да остане суверенна, независима държава. Единственият начин Путин да го разбере е като не печели на бойното поле. Ето защо, ако искаме да постигнем траен мир, трябва да продължим да осигуряваме на Украйна военна помощ. Защото това, което става на масата на преговори, е тясно свързано с това колко силен си на фронта. След интервюто на папата, украински президент Зеленски реагира остро на думите на Светия Отец и заяви, че страната му никога няма да се предаде. А от Кремъл коментираха, че Москва винаги е готова за преговори, но Киев не желае. Европейската комисия ще препоръча на държавите от Европейския съюз да вземат решение за започването на преговори за членство с Босна и Херцеговина. Това съобщи председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен пред Европейския парламент в Страсбург. Окончателно решението за започване на преговори трябва да бъде взето от европейските лидери на срещата на върха следващата седмица в Брюксел. Босна и Херцеговина подаде молба за членство в Европейския съюз през 2016. През последните години Брюксел силно критикува властите в Република Сръбска, която е част от Босна и Херцеговина, заради проруската и антиевропейска риторика. Фон дер Лайен обаче коментира днес, че Босна и Херцеговина напълно подкрепят европейската външна политика. Брюксел е доволен от приетите от страната закони, свързани с борба с прането на пари и финансирането на тероризъм. Сараево участва успешно и в спирането на нелегалната миграция към Европа. Европейската комисия отчита като успехи решението в националните правосъдни регистри да бъдат включени присъдите от наказателен трибунал за бивша Югославия.
За присъединяване към нашия съюз е необходим още по-голям напредък. Но страната показва, че може да покрие критериите за членство и да отговори на стремежа на гражданите да бъдат част от нашето семейство. Добрата новина идва сега. Това е причината ние да препоръчаме на съвета да започне преговори за присъединяване с Босна и Херцеговина. Посланието, което идва от Босна и Херцеговина, е ясно. Така че нашето послание също трябва да е ясно. Бъдещето на Босна и Херцеговина е в нашия съюз. Ред на спортните новини, Силя Ненев, здравей. Добър вечер, Поли. Рами Килан е бил сигурен, че ще вземе квота за игрите това лято, а загубата на турнира Странджа му е подействала стимулиращо. Това призна самият боксьор, който спечели виза за Париж в категория до 71 кг от олимпийската квалификация в Италия. В София Рами отпадна на крачка от медалите, но загубата се оказа полезна за него. Загубата на Странджата определено ми помогна много. Свали ме на земята, помогна ми да си стъпя отново на краката и да си спомня, че е нужно понякога да се бориш с зъби и ногти за победата. Бях сигурен, че ще взема квота, само трябваше да си свърша работата. Близо до квота в Италия беше и Радослав Росанов, който излезе на четвъртфинал, въпреки тежката си аркада, заради която в последствие срещата беше спряна. За нас рефера сгреши в тази ситуация, защото показа, че аркадата е отворена от чист удар. Ако беше дал, че аркадата се е получила, нали, от неволно сблъскване на главите, ще се даде до момента по точки и ние смятаме, че в момента водеше Радослав. Равносметка за представянето направи и селекционерът при жените Борислав Георгиев. Спорни решения при тях също не липсваха. И трите момичета играха добре. Златослава две уникални победи, убедителни с 5-0. За мен е втори и трети рунд с филипинката ги взехме. Може би е прекалено рано, за да вземе квота толкова лесно. Така бих си изказал. Ще стане по трудния начин, ще стане в Тайланд. Григор Димитров срещу Даниил Медведев на 8-ми на финалите на мастерс турнира по тенис в Индиан Уелс. Българинът се класира за тази фаза след успех в два сета срещу Адриан Манарино. Голямата изненада в надпреварата е отпадането на Новак Джокович. 1:20 бяха нужни на Димитров да надгради с пета поредна победа перфектния си баланс срещу Манарино. Българинът показа по-високи стойности във всеки компонент спрямо съперника. Един пробив направи разликата в първия сет. Димитров грабна шанса си в четвъртия гейм, за да поведе след 6-3. Резултатът се повтори и във втория сет, с разликата 14-тият света го спечели след пробиви в петия и деветия гейм. За място на четвъртфиналите българинът ще срещне Даниил Медведев. Далеч повече физически и психически ресурс на корта иска руснакът срещу Себастиан Корда. Медведев наложи волята си над американеца след оспорвана битка, продължила 2 часа и половина и завършила при 6-4, 5-7, 6-3. В мачовете срещу Димитров четвъртият франклистата има 6 победи срещу 3 на българина. Шокиращо турнирът ще продължи без световния номер 1 Новак Джокович. Сензацията поднесе 123-я франклистата Лука Нарди. Италянецът стигна до петата си победа на ниво ATP след 6-4, 3-6, 6-3. Нарди, който влезе в основната схема като щастлив губещ, ще се изправи срещу американеца Томи Пол. Тодор Неделев отпадна от групата на националния отбор по футбол за контролите с Танзания и Азербайджан в края на март заради контузия. Той е с разкъсан адуктор и възстановяването му ще продължи около месец. Подробности за тази новина очаквайте в централната ни спортна емисия малко преди 21 часа. Поли. Това всъщност е финала на емисията ни. Още новини в 20 часа. Довиждане. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.